моите раниците момчета. Давайте фенерче сега. Ами аз ти предлагам ти да опираш и тук с основната си. От тук да си съставят ще другата и ние сме и там, за да мога ти е близо да си на двете. Животните не трябва да правят никаква пряка връзка между укритието и наличието на хора в него. Те имат страх от хората и когато разберат, че в укритието има хора и то често, просто спира да го посещават. Затова ние винаги влизаме и излизаме по тъмно, за да не я правят тази връзка. Заради ловната преса и заради браконьерство, животните в България са страшно наплашени. И е много трудно, нали, да се наблюдават в пресветлата част на деня поради тази причина. Добре организира турове за wildlife фотография. Клиентите му, в повечето случаи богати западноевропейци, идват за да снимат птици и животни, които трудно могат да видят другаде. Например, вълци. В България има около 1000 вълк. Ловът им е разрешен целогодишно. Затова бизнесът на Добри зависел от това да убеди ловците в района на Понор планина, че нямат полза да убиват вълците. По ирония на съдбата успял благодарение тъкмо на овец – Иван. Иванка, здравей! Здрасти! Много ми е драго. Как е положението? Еми, ти ще кажеш, ти знаеш как са. Е, вълците си тука. Супер! Кога са идвали за последно? Вчера. Вчера. На фотокапана и да, идах там. Да. По кое време са дошли? Сутрин. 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 Както си идват? Да. Както си идват. Еми, добре. Повечето и осветло, след 9 часа. Иван спечелил прякора си вълчаря и уважението на другите овци с впечатляващото постижение от 9 убити вълк. Вълкът е хитро и изключително предпазливо животно, за това да се застреля е много трудно. Иван бил обсебен от лова. Години наред прекарвал всяка свободна минута да дебне и изучава поведението на вълците, с едничката цел да ги убива. И така до една зимна вечер, когато застрелял деветия. Фактически той ме пречупи. С него така се срещнахме очи в очи. Той буквално ме пронидваше с погледа през оптиката и аз обратно към него. Така си засекохме погледите, които може би от 15-20 секунди погледите ми беха един в друг. И нещо имаше в него, просто в очите му все едно ме питаше, защо ме уби. Ето това ме пречупи. Сега ми е просто, ако чуем някъде, ще убит вък и изпитвам така, тега. Въпреки, че преди години, примерно, ако отстрелям вълк, съм се радвал. Ние не говорим за един вълк, който е тук в Стара планина, който е убит, а трябва да имаме предвид, че в милиони точки от света, точно в този момент, се убиват животни, отравят се животни, отсичат се дървета, разорават се площи, правят се огради, правят се фабрики. В момента, в който природата бъде тотално разрешена, а ние сме не много далеч от този момент, значи ние също ще загинем. Така че ние, опазвайки природата, опазваме, нали, нашето настояще и нашето бъдеще и бъдещето на децата ни. Екотуризма е най-добрият инструмент хората да печелят природата във вида, в който тя си е, без да я унищожават. Последните 12 години това ми е моето основно занимание, това ми е единственият доход и реално това нещо работи. Няма как да кажем, че от екотуризъм цялата държава ще живее. Но приходите от екотуризъм могат да бъдат много по-големи от това, което са сега. Ние имаме най-важното нещо, което по всички други страни го нямат и няма и да го имат. Ние имаме съхранената дива природа, имаме и съхранените видове. Това, което ни липсва, е отношението към природата и към този продукт. България е една от страните в Европа с най-голямо разнообразие на диви животни. Тук живеят стотина вида бозайници, от които 23 вида са едри бозайници, като кафявата мечка и вълка. 70% от защитените птици в Европа се срещат у нас, а някои могат да се наблюдават или снимат само тук.
Стъпвайки на тази база и с помощта на Асоциацията на парковете в България, през 2013 Добри Иван правят укритието за наблюдение на вълци и скален орел и започват да водят туристи. Здравей, благодаря ти за гостенството. Благодаря. Добри ни води гости през зимата и пролетта. Това е много добре за нашия бизнес. Т.е. покрива периода, в който ние имаме доста по-малко работа и така помага на нас и на, съответно на хората, на които ние разчитаме тук в района. Взимаме, да речем, млякото, кашкавала, сиренето, кравето от едни производители от съседното село Зимевица. От други взимаме картофи, есента, боб и овче мляко през пролетта и лятото, овче сирене, козе. Имайки работа за нас, така има работа и за тях. Това е като верига, която в крайна сметка е в помощ на всеки един в района. В район, в който няма индустрия, няма много места, където може да се работи. Това е много добра помощ. Аз смятам, че това е изключителен потенциал за България и за този вид бизнес, който помага на дивата природа, не й вреди и съответно помага и на районите да остават необезлюдени, защото повечето хора бягат от тези райони, за да се прехранват по някакъв начин. В последните 4 години нещата се променят в този аспект. Аз винаги много съм уважавала природата, но виждам как другите хора започват все повече да се грижат за нея, все повече да я виждат като потенциал, не като ресурс. Като ресурс, който да използваме, да експлоатираме, а като потенциал, опазвайки я, да има възможности и за нас, и за нея. Поради географското положение на България, на границата между умерения и субтропичния пояс, природата тук е щедра, с голямо разнообразие на растения и животни. На най-голямата територия от 111 000 квадратни километра се срещат почти 4000 вида растения, около 400 вида птици, близо 60 вида влечуги и земноводни. Поради историческото развитие и оставането на България в страни от индустриалната революция в Западна Европа, дивата природа тук е относително запазена. А въпреки усилията ни от последните десетилетия да го унищожим, биоразнообразието остава едно от най-богатите в Европа. И ако все още общата представа за използването на дивата природа се изразява в това да я изгорим в печката, да я изядем на луканка или да я изпием на чай, все по-често започват да си пробиват път примери, как от нея може да се печели буквално, в брой, без нищо да бъде убито, отсечено или унищожено. Малки бизнес идеи откриват потенциала на зоните от Натура 2000, които обхващат една трета от страната. Възприемани първоначално като спирачка пред бизнеса, правилата в териториите от екологичната мрежа вече започват да се осъзнават като възможност. С изключение на 2% от територията на страната, това са резерватите, където човешката дейност е забранена, и националните паркове, където е силно ограничена, в защитените територии може да се развива бизнес. Не могат да се извършват производства и услуги, които увреждат природата. Това е всичко. Така на Натура 2000 може да се гледа като на етикет, който казва за всеки продукт, произведен там, че е чист. Чист като химичен състав, чист като етично отношение към живота около нас. И с малко повече въображение и смелост, в умиращите планински селца може да бъде намерен поминък, който не зависи от икономическа или политическа конюнктура. Да го обобщим устойчив. Например, така. Занимаваме се с изграждане на трасета за планинско ездене, организиране на турове планинско ездене. Идеята на това нещо е да направим един основен 7-дневен маршрут, който ще предлагаме на чужденци. Покрай него ще направим и други такива продукти, които да са подходящи и за българи,
Защото мястото е все още доста диво и интересно към природа. Не, доста действено е. Хората по света търсят такива места, малко са останали, където нали, не е толкова разработено и масово посещаемо. Ще дойда да кара тук, защото е ново място и не е толкова отъпкано, така се каже. Но Алпите станаха прекалено популярни, вече има места за каране навсякъде, пълно е с хора, един вид става навалица, пътеките са изтощени, износени. Тук наистина хората търсят нещо, което не е толкова използвано и е по-приятно, по-диво, е по-естествено. Тази екопътека отдавна е запустяла. Така е с целия район. Северозападна България е най-бедният регион на Европейския съюз. Безработицата е над 11% или с 3 на 100 повече, отколкото в останалата част на страната. Докарването на поминък на селата е също така странична добавка към това нещо, защото точно това се случва. Ние организираме една седмица маршрут, настаняваме хората в семейни хотелчета, гледаме да се хранят при местни хора, нали. Така, водим ги по разни мандри, ако има, купувате сувенири и такива неща. Доста се завърта така колелото и средствата остават в населеното място, в малкото село. Допреди няколко години поминъкът в близкото градче Чипровци идва основно от мините. Откакто този природен ресурс се изчерпал, градът бързо загива и хората бягат от него. Или пък природата им дава втори шанс, стига този път да го оценят правилно. За да стартират проекта си в Западна Стара планина, Bike Ventures получават финансова помощ чрез Асоциация на парковете. С условието, че когато излязат на печалба, ще влагат част от нея в опазване или възстановяване на дивата природа. Трябва да се мисли като се използва, да се правят нещата устойчиви, да се поддържат и да се инвестира повече в тези ресурси. Тревожени, да, това без различие на хората към местата. Просто всеки идва, примерно могат да си донесат 2-литровата бира, която тежи 2 кг, обаче после не могат да си изхвърлят 100 грама празна бутилка обратно. Не мислят, го използват като че ли нали, дадено на някой друг. Майя и Мариана са от тези, които разпознали шанса, който дивата природа наоколо им дава. Както повечето хора в района, през последните 15 години двете трудно намирали работа. Сменяли професия след професия, занимавали се с какво ли не, за да си осигурят някакъв доход. Последното им работно място бил военният завод в Горни Лом. Докато в един момент казаха завода гори, наложи се да бягаме, успехме за 2 минути да оцелем от ударната вълна, тъй като колата не можеше да запали да тръгнем от плаца. След това дълги месеци сънувах как нощно време бягам от ударната вълна, тъй като съм работил. Занимавала с Червен кръст, много добре знае какво е ударна вълна. Изрив. И отново станали без работа. Но за това пък Майя имала свободно време да се занимава с хобито си, да вари сладка и лютеници. Занесла домашните бурканчета на празника на Чипровци и за нейна изненада продала всичко за няколко часа. Затова събрала каквото останало в мазето и се подготвила за следващия панаир. И се прибирам един ден и мъжа ми звъни и вика, идваш да ме смениш, трябва да пасеш овците. Аз толкова много ме страх, като ходим по хърасти овци и се да ме не срещне нещо, да не ме оплаши. И съм се отчаяла, овцета влезнаха в едни шубраци, не мога да ги изкарам. И ми звъни телефона, звъни Майя.
И ми казва, искаш ли утре да отидеме в Асеново, ще има събор на банатската кухня и ако искаш няма кой да ходи с мене, да дойдеш с мене. И това отиеш обраци от опустинак и ти овце къде не иска да излезнат, ми дойде като гръм от ясно небе една светлинка и викам, защо отивам и няма повече да се ядосвам с тия животни. Така една-две години започнахме да обикаляме с нея където и да чуеме, че има някакъв фестивал, особено на храната, защото разбрахме, че там ни е мястото. Е, тук са, бухай вътре в папра. Или горе, намери пътечката горе. И ходи по пътечката, аз ходя по тая пътечка. И гледай ниско, би трябвало да има тук там. Междувременно научили, че чрез Асоциацията на парковете могат да получат финансиране, за да развиват устойчив бизнес, който не вреди на дивата природа. Купили оборудване и сграда, където на ръка произвеждат сладка от диви плодове. А за да има и през следващите години, внимават колко и как берат и учат другите хора на същия подход. За утре има набрани череши, подсигурила си. Да, сутринта ги набрах. Да. Ще има. Наистина видях шанс в това нещо, като нещо, което да обичам да си го работя и да си изкарвам прехраната, да нямам някой на главата, с който да се съобразявам. И се сработихме с Марианка и така. Да, чувствам се щастлива от това, което правя. Чувствам се щастлива, когато видя резултата накрая. Първо да го набера, после да го сваря, да го опаковам, накрая да го продам и от доволните клиенти, които вече с годините се натрупаха и са повече, се чувствам щастлива. На сърцето ми е времето на сладко. Донесе ми щастие, донесе ми гордост. Обичам, когато изкарам 2 лева със собствените си ръце и ми е сладко да си сложа хлеба в устата. Децата казват, виж, ей, там тия буркани вече са и на мама. Вече нещо и аз съм произвела, което може спокойно да се сложи на щанда в някой магазин или на някой пазар. Това вече е сигурността. Майя и Мариана произвеждат няколко хиляди бурканчета годишно. Започват с ягодите и приключват с шипките. Вече са направили име, продават в няколко биомагазина и все още ходят по панаири и фермерски пазари. Заради чистия продукт цените им са по-високи, но въпреки това бурканчетата не се застояват дълго на стелаж. Планират да достигнат производство на 10-12 хиляди бурканчета годишно, не повече. Съботковци е малко балканско село между Габрово и Боженци. Както стотици други балкански селца, в училището от десетилетия се била настанила тишината, а зад грохналите довари живеели 20-на баби и дядовци. Преди 5 години житейските обстоятелства довели Ели и семейството и в Съботковци, където са корените на съпруга Илия. Ето по този начин изглеждаха част от къщите преди. От тогава започнахме група, инициативна група, която сме в селото, да се занимаваме основно с туризъм и да се опитваме малко по малко да си помогнем сами да оправим църквата на селото, да оправим площада на селото и по този начин да покажем, че българското село може да е живо. Илия и Ели имат ферма и къща за гости. Направили са пункт за наблюдение на диви животни и птици буквално след последните къщи на селото, където върху бившите градини трайно се е настанила гората. Обвързват всичко това в продукт, който се простира далеч отвъд стая с баня и привлича все по-разрастващ се кръг от гости. Интересното тук при нас е, че идвайки на село, те се отиват много близо до природата.
И досега с природата, с дивите животни, с домашните животни е нещо много важно, което е загубено и което хората търсят в момента. Едно от нещата, които привличат туристите при нас, това е истинската храна, че директно от фермата отива на масата. Няма изкуствена преработка, няма подобрители, всичко си е първично истинско. Всичките ни животни пасат в гората, те не се хранят с някакви изкуствени добавки. Тук в региона има много хубави екопатеки и много хора знаят за тези пътеки, те идват, ние им показваме, отиваме с тях, разхождаме се. Това, че сме в Балкана, това ни помага много, тъй като тук природата е много чиста, водата е много хубава, не е чиста. Където се обърнеш, може да си откъснеш нещо. И просто е съвсем различно, отколкото на плочките в града. И затова идват много хора от големите градове за ден-два тук да си починат. Вечер, когато седнат, те не искат да се прибират вътре да си лягат, тъй като се чуват щурците, славите пеят нощно време. И се отнасяш на някъде. Продуктът, който Илия и Ели продават, зависи пряко от дивата природа наоколо. Асоциацията на парковете им помага да го развият, а в замяна двамата се вземат да възстановят в тяхната гора унищожените находища на застрашеното от изчезване снежно кукиче. 5 години по-късно саботковци не прилича на другите балкански селца. Има 5 къщи за гости и отделно посреща туристи, които обикалят района между Търново и Трявна. Старото училище е къщата за гости на Илия и Ели, читалището отново действа, имат си даже кулинарен фестивал, който събира няколко стотин души. Диви плодове за сладко, паша за животните, това са очевидни облаги от природата. Вглеждайки се отвъд пейзажа обаче ще видим далеч по-фундаментални ползи. За някои дори не подозираме, докато не ги загубим. Други, например всичко, което правят за нас горите, сме приели за даденост и не ги забелязваме, докато пороен дъжд предизвика наводнение и свлачище, защото е била изсечена гората. Логично е, че всички тези придобивки, осигурени от природата и обобщени от еколозите в термина екосистемни услуги, ще съществуват само ако екосистемата е съхранена. Да се върнем на горния пример, ако гората си остане на склона. Сега, когато вече осъзнаваме какво получаваме от природата на готово, можем да си дадем сметка колко производства или услуги зависят от дадена екосистема и едновременно с това влияят върху нея. Можем също да си представим какво ще стане с тези бизнеси, ако екосистемата спре да дава. За да не се стига до подобни катастрофи, еколозите изработили механизъм, с който бизнесите могат да се грижат за екосистемите, които ги хранят, и го нарекли с малко сложното име – плащане за екосистемна услуга. Ние сме карстов район. Ние самата планина е бедна на водоизточници, тъй като всичко тук потъва в безбройните галерии и пещери и се оттичат долу в равнината. Това е уникалното на тези езера. Те са няколко. Това е най-голямото, между другото. Че на тази надморска височина съществуват такива езера. Тук имаме много животни, имаме много коне, които изпасват цялата тази територия. Има овце също, защото водата тук е изключително важна за всички. Това е един район, който е, казах, изключително сух. И тая локва и другите съседните локви отгоре са единствен източник на вода. И проблема тук е, че много от животните, които идват да, които пашуват наоколо и които идват тук да пият вода, защото това е единствения водоизточник в района, който те действително имат достъп, те идват, влизайки вътре във водата да пият, нали, естествените нужди на тези животни, замърсяват самото езеро. То става мътно. Очевидната полза на езерата е, че са източник на вода за домашните животни, които пасат наоколо. Това, което не се вижда от първия поглед е, че те са единствен източник на вода за дивите животни, за прелетните птици, чийто миграционен път минава от тук, а също така са дом на някои редки растения и земноводни. В езерата живеят 2 застрашени вида тритони и 5 вида жаби. Но още по-важно е, че те са единственото място в района, където тези видове биха могли да се размножават. Какво би станало, ако този дом бъде замърсен до степен, че няколкото вида растения и животни в него загинат? Без да може да се прогнозира със 100% точност,
Сигурно е, че това място и целият живот в него ще се променят значително и завинаги. Тук може да отворим една скоба и да отбележим, че жабите изчезват в световен мащаб с темпове, каквито планетата не познава в цялата си история. Погледнато от тази перспектива, евентуалното измиране на жабите тук вече има съвсем друго измерение. А пък ако се не дай Боже да стане така, че да изчезне водата, това ще бъде катастрофално и за големите животни тук. Местните природозащитници от Врачански Балкан се опитват да намерят баланса между домашните животни и опазването на езерата. Затова преди 4 години направили ограда в най-голямото езеро. Защото ние искахме в края на краищата тази ограда така да оградим, че тези животни да могат да пият вода отвън, да имат достъп до вода, но в същото време да не влизат достатъчно дълбоко навътре, да унищожават така езерото. Виждаш, това нещо изисква постоянна поддръжка. И на това място проработва механизмът със сложното име плащане за екосистемна услуга. Екосистемата дава услуга – чиста вода в безводен район. Двама дребни фермери, Иван Цалов и Иван Вангелов, осъзнават колко важно е да се помага на природата, за да продължи да дава и са готови да платят колкото могат на някого, който знае как да опази екосистемата. С тази финансова помощ природозащитниците възстановяват и поддържат оградата, така че водата да си остане чиста. В този механизъм фирмите се включват доброволно и са суми, които те преценяват, че могат да отделят. WWF е преводач и посредник в много отношения. Ние конкретно в този проект допринасяме за това да швейцарския модел, който работи от близо стотина години, в който са въвлечени паркове, цели банки, големи бизнеси вече, да поне да се покаже, че го има, че работи тук и това ноу-хау да влезе в България. Но всичко това е ново и то все още много се напасва като модел и ние все пак имаме ноу-хау от не само от Европа, не само от Швейцария. В Южна Америка има успешни проекти също с участието на WWF. Тъй, че филтрираме и помагаме това нещо да работи и тук. Гледай, това дърво сме го изпуснали почти. Търсим караманец. Ето ти караманец. Страхотно. Страхотно. И той тръгнал да изсъхва, ще го спасиме. Да, наистина много необходимо да си вземем сега някакъв калем за градината в Старо село. Е така. Отново. Ще го държим за по-сигурно още едно. Това е круша караманец. Много популярен сорт тук в това село и може би най-често срещаните, но много стар сорт, който е на изчезване. Това са последните дървета, които са оцелели. Оля Генова работи в природен парк Врачански Балкан. И професионално, и емоционално е свързана с опазването на биоразнообразието в тази част на Стара планина. Иван Маринов се върнал в родното си село, след като се пенсионирал като подполковник от полицията и се отдал на хобито си – да шладисва дървета. Цветана Динова е пенсионираната директорка на училището в Миланово. Изучава миналото на района и вече е издала една книга. Това, което събира тримата в този двор, е идеята на Оля да отглежда изчезващи сортове овошки в моделна градина, за да ги пази като генетичен материал. Ето това е фиданката, която искам да се присади. Ние сме взели от караманец от мъжев дел, от едно старо дърво, така че се надявам... Много хубаво, много хубаво, защото караманецът почти изчезна. Има много малко дръвчета и ще бъде много хубаво да се възстанови, да се продължи живота на този сорт. Някога крушата е била най-важния плод и ореха. Имало е круша туршиярка, караманец, моркина, сугрушкина, която също става за туршия.
почти са изчезнали, много рядко се намират и трябва да се запази и да се продължи живота на тия сортове. Да, моята идея е наистина да се сладисат няколко такива дървчета, за да може в старо село, в градината, която е предназначена за тази цел, наистина да успеем да съберем максимален брой стари сортове от района на Миланово. Вързаме го стълчицата. Готово. И след тази сложна процедура, кога ще може това дървче да го... След като окапят листата. По принцип се места дърветата, когато са в покой, няма сокодвижението, спира и тогава се преместят. Това значи есенна, късно есента или рано пролет. На пролет, т.е. на пролет вече може да го... Да се разбият листата. Може да го свалим пролет, долу в старо село. Почти 100 са българските сортове овошки, записани официално като застрашени от изчезване. В списъка има 20 сорта ябълки и понад 10 сорта сливи, кайси и череши. Старите дървета постепенно умират, а нови не се съдят. Някои от сортовете трудно се намират дори в разсадници. Ето това е градината, която смятам да засадим тук тръвчетата. Идеално е. Почти цял ден се го огрява слънце. Защо са ни тези стари сортове? Защо ни е бил разнообразието? Именно защото при тези климатични промени, при една много горещо лято или пък при някаква болест, която се появи, даден сорт ще се разболее и ще загине, но другия ще остане. И ако имаме само един вид сорт ябълки, всъщност има вероятността всичките ябълки тази година да нямаме ябълки. Но ако имаме 5 сорта ябълки, едната ще пробледува, другата ще даде ябълки. И смятам също така и, че тези дървета, те са си най-подходящи за тук. В смисъл, те от години са отглеждани тук. Това, което се опитваме в момента да правим, внасяме сортове, после пестициди, после хербициди, така че нали, да осигурим максималните условия и се пръскат по не знам си колко пъти. Именно защото това не е тяхното място. Нали. Трябва си много голям, така, много енергия, за да се поддържат. А тези сортове, те са си характерни за тук и изискват най-малко енергия за тяхното поддържане. Така че смятам, че това е най-естественото, което може да се направи. Защо трябва да запазваме старите сортове? Защото не знаем кога ще опрем до тях. А в един момент съм сигурна, че ще опрем. Освен на шладисани круши от местните сортове, в градината ще бъдат засадени няколко сорта ябълки, афъски и дюли. А парите за купуване на фиданките от сертифицирани разсадници идват от веригата заведения Коекспрес. Всичко започна като един разговор с нашия управител, защото ние всеки ден преработваме хиляди килограми зеленчуци, плодове, месо, мляко, млечни произведения и осъзнаваме в някаква степен, че имаме отговорност за това да поддържаме цялата верига. Ние всеки ден се стараем да предложим на клиентите ни разнообразие от вкусни ястия. Това разнообразие от вкусни ястия няма в един момент да е възможно, ако не съществува и биоразнообразието. Защото ако в веригата някъде се наруши и изчезне някой ценен вид, това се отразява в цялата система и съответно на нас. В най-лошия случай, не искаме никога да се стига до това, но би ни било трудно да предложим това разнообразие от вкусния стя. Осъзнавайки своята зависимост от биоразнообразието и отговорността си за неговото опазване, фирмата се обръща към WWF. Заедно организират три инициативи, в които заведенията от веригата предлагат ястия по рецепти от два региона на Стара планина – Врачански Балкан и Природен парк Българк. Процент от цената на ястията отива за поддържане на местни растителни и животински видове в тези два района.
Част от парите са за фиданките от стари сортове, които Оля ще отглежда в градината си. Със сумите събрани в две от кампаниите се опазва старата местна порода средностаропланинска овца. Тя е една от 25-те застрашени от изчезване традиционни породи овце в България. Отделно, като следствие от развъждането на породата, се поддържат планински пасища в парк Българка. А всичките овце ли са средностаропланинска овца във вашето стадо? Да, в моето стадо са всичките средностаропланинска, имат сертификати. В Калофер общо всичките гледаме средностаропланински овце. Защото това е най-подходящото, да, за района. За района. Средностаропланинската овца, и как да ви кажа, издържа на всичко. Е на климатичните условия, е през зимата с по-малко храна. Изкарваме, използваме ги за мляко, за агнета. За вълна? За вълна, за всичко ги използваме. А тя всъщност е, тя е по-здрава, защото изглежда една идея по-дребна. Еми, то... тя са по-дребни овчички. Ако докарате от полето овца, тук няма да може да ви рей в този Балкан. Еми, ние сега ще вземем до няколко. 6 по-конкретно и един кот, че ще ги закараме по Българка. Тук в Калофер има много животновъди, които отглеждат тази порода овце. Изобщо има животновъди. Не може да се каже същото за територията на парк Българка. Там пасищата постепенно запустяват и всъщност в момента се опитваме да разширим едно стадо, така че да можем да почнем чрез такива екстензивни практики да поддържаме и местните пасища на парка. Предполагам, че пак ще се чувстват добре. То пак е Балкан, просто е от себе. Че нашите животни къде отидат, се климатизират. Централен Балкан, където пасат овцете на Николай Бичев, е национален парк. Затова животновъдите получават субсидии, ако стадата им пасат на високопланинските пасища. Това е убедителен стимул и по билото на планината пасат хиляди глави добитък, пасищата не стигат за всички желаещи и дори се появява проблем с преизпасването им. В съседния дял на планината, в парк Българка, поради редица причини ситуацията е коренно различна. Затова с парите на КАЕКСПРЕС и посредничеството на ВВФ се купуват овце от стадото на Николай и се закарват в стадото на едни от малкото останали ентусиасти в района на парк Българка, баба Иванка и сина й Иво. По този начин предишната пролет вече са закарани 10 агнета. Айде, приятелки, айде. Приятелю, и ти така. Няма страшно. Айде, айде, айде. Айде, айде, айде. О, здравей, приятелче. Ето ги. Ето ги новите. Новите 6 и Симо. Ще разчитаме на естествените процеси от тук на сетне стадото. Момче има, момичета вече да се върят за напред, за бъдеще. Ще чакаме до година да ни се похвалиш колко е новото поколение. Да са живи и здрави само. Тук вече на ново място ще седат, ще живеят, ще ги гледам и занапред. Дано ги увеличим вече. Дано. Сега по пасищата на парка добре ще име. Ще водят най-пълноценния начин на живот за една овца. Има мера, има да пасат, има на къде да ходят. Айди, я ще тук сега. Ето. Де се вика, от детинство се занимавам и с животни и до сега все съм с животните. От 800 до 1200 овце имаше тук. Сега няма то, сега само двама частника имаме животните и това. Кумшията Колю и аз съм. Дето и било пасище, пак си е пасище. Ама беше станало в тръни. И борчата има, и други дървета има, и тръни всякакво. Обаче очистихме го и сега овцете си пасат вече пак там. В голямата си част планинските пасища всъщност са създадени от човек. Преди стотици години хората палели част от горите,
за да осигурят място за паша на домашните си животни. С течение на вековете природата създава на тези места съвсем нова екосистема, богата на специфични растителни и животински видове, а домашните животни били неделима част от хармонията на тези екосистеми. С замирането на животновътството в този район и рязкото намаляване на броя на пасящите наоколо овце, пасищата започнали да обрастват първо с храсти, а след това и с бял бор. Така постепенно се превръщали в гора, т.е. в друга екосистема, която специфичните растителни и животински видове от пасищата не могат да виреят. Специфичните растителни видове допринасят за съществуването на специфични животински видове. И така, например, пасищата се превръщат в едно много прекрасно местообитание за лалугера, който е световно застрашен вид. Освен лалугера, тук гнездят страшно много птици, а страшно много други използват като източник на храна. И ако си представим скакалеца, който храни гущера, и гущера, който храни смока, и смока, който храни орела, можем да си представим защо съществуването на определен вид и на определено местообитание може да бъде ключово за съществуването на цялата екосистема. Тъй като не можем да сме сигурни по какъв начин съществуването на един вид ще се отрази върху съществуването на екосистемата като цяло, най-сигурната карта, на която можем да заложим, е това да съхраним неговото съществуване. Защото не можем да знаем дали след това колелото няма да се завърти по един особен начин и накрая да загубим всичко. Включително това, от което за нас е от първостепенно значение. Майя Радева е лесоинженер и от 15 години е отдадена на грижата за гората на Природен парк Българк. Здравей, добре дошла. Добре заварила. Чакай, а така, здравей. Какво пак си почнал? Еми няма как. Пак покрив правим. И това след намаляването на горите, дървостойте. Да, ми постоянно. Те режат. По-рано тук в Трявна беше по-заката, но общо взето, дори да е имало ветрове, не са толкова начести и не са с такива пориви. Ни такива пориви. Аз живея 45 години в град Трявна. Родителите са ми тук. Такова нещо не се помни. Преди 5 години започнаха по 2, по 3 пъти в годината и миналата година разпокри покрива с много големи поражения и мини месец-два от тук като завия, като фуния и всичкото намукави на земята. Като на фуния, просто от Балкана, като на фуния няма какво да ги спре. Това е резултат от действията, дърводобивните действия на горските предприятия и на частните горски стопани, които за съжаление в последно време обръщат повече внимание на дърводобивната роля на гората, да добиваме дървесина, отколкото да я гледаме като средообразуващ фактор. Загубвайки старите гори, ние съответно губим и тези функции. Само склоновете без гората, те намаляват височината и съответно ветровете стават много по-силни. Когато тръгнат дъждовете, съответно няма големи корони, които да спрат водата. И тя и директно като попадне долу и тръгва след това ерозиите. Една трета от територията на България е покрита с гори, които имат критична роля за предотвратяване на ерозията и за опазването и пречистването на водите. Може да се каже, че горите в страната са сравнително добре съхранени. Исторически това се дължи на факта, че във високите части на планините те били трудно достъпни за развитието на мащабен дърводобив. Дърводобивът се развил рязко в края на 19 век и бруталните сечи предизвикали реакцията на добре образования интелектуален елит в страната. В резултат на това България била сред пионерите в Европа и през 30-те години на миналия век създала първите на Балканите природни резервати, тогава наричани бранища, т.е. гори, в които е забранено да се сече. Днес гръбнакът на българските гори са държавните, 74% от всички. Проблемите пред опазването им са засиленият дърводобив и незаконната сеч, която по оценки на ВВФ е около 25%.
Все пак сравнително добре запазеното естествено състояние и изострената чувствителност на обществото към изсичането дават надежда, че горите ще бъдат опазени. Точно това води в свъсения мартенски ден тези градски чада на един обезлесен хълм над Трявна. Калин Класанов и съпругата му са дистрибутори на биохрани и производители на биодесертите Робар. Всичко започна, когато първото дете ни се роди, Зоар. Почнахме да се замисляме много по-сериозно с какво се храниме и какво можем да осигурим на тях като бъдещо поколение. За да се отплати на природата за водата, която получава от нея, фирмата Робар отдели от печалбата си за залесяването на този терен във вододайната зона на Трявна, където гората била унищожена от короят. С парите организацията на Майя екип Българка засажда и се грижи за новите фиданки. И така, отиваме сега да засаждаме. Ето едно колче, който ще държи. Ето и тук има другото. Аз ще го покажа. Да. Ето там ще ми го дадеш. Ще вземем фиданките с нас. Още повече в днешно време, когато виждаме колко гори се секат, е важно ние да даваме пример, ние да показваме, че може и че с последствие нашия пример и други хора да се заразят, ако ще им и те да покажат, да дадат принос. Ние отделяме част от печалбата за такива дейности, но това не е най-важното. Важното е, че ние сме тук, че помагаме и че възпитаваме. Грижа ни е, защото без това, което имаме, не може. Както в нашите лични взаимоотношения с хората около нас, трябва да имаме винаги баланс и както взимаме, така и да даваме. По същия начин и природа. Това е за нас всъщност. Ние трябва да се замислим за начина, по който живееме и делата, които вършиме, дали те ще накарат нашите следващи поколения да оцелеят. Майя? Да? А дръвчетата до колко години живеят? Доколкото ги оставим. Има нагоре в парка там. Има една защитена местност, която се казва Студен кладенец. Там има такива огромни букови дървета, които са на 130-140 години.